Здравейте всички! Аз съм CodeBreaker и в тази поредица ще ви покажа как да направите уебсайт портфолио от начало до край за начинаещи. Няма нужда вече да знаете как да програмирате на HTML. В този епизод ще направим проста уеб страница само и единствено с HTML, без CSS дизайн или JavaScript за функционалност, като уеб страница от началото на интернет. А в следващите епизоди ще добавим дизайн и още функционалност с JavaScript. Окей, нека да започнем. За да направите HTML страница, ще ви трябва текстов редактор. Аз препоръчвам Visual Studio Code от Microsoft. Линк в описанието. Но вие може да използвате друг по избор. Направете една папка на компютъра си, където ще запишете вашия уебсайт. Отворете Visual Studio Code. Кликнете File, Add Folder to Workspace и изберете папката, която създадохте. Създайте нов файл с HTML формат, в който ще пишем кода. Името на главната страница трябва да е index.html. Нека първо видим теоретичната част на HTML. В HTML всичко е тагове. Те са две стрелкички и името на тага по средата и са по двойки. Един отварящ и един затварящ, който има наклонена черта преди името на тага. За да направим началната структура на HTML страница, ще използваме ето тези тагове. Doctype HTML. Каза на браузъра да използва HTML5, най-новият веб стандарт. Този таг няма затварящ двойник. HTML двойка тагове, в която се слага всичкият останал код. HTML код не може да излиза от тези два тага. След HTML текста в HTML тага може да добавите параметъра lang, което показва на Search engine-ите като Google езика на вашата веб страница. На английски, след знака равно сложете EN и BG. Линк с кодовете за всички езици е в описанието. Head – двойка тагове, които се слагат веднага след HTML тага и задават няколко базови параметри, като заглавие на страницата с Title. Между двата тага се слага името на страницата. Името може да бъде каквото и да е. Body. Всичкият HTML код, който не е в head тага, е тук. Ще използваме тези тагове ето така в HTML файла, за да направим празна HTML страница. Тази базова структура се нарича Boilerplate. Запишете файла и го отворете в браузър. Ще се появи празна бяла страница. Нека добавим нещо в тази страница. Ще са ни нужни няколко нови тагове. В текст ще използваме тага P, така нареченият таг за параграф. Да направим заглавие, ще използваме H1, Heading 1 тага. За подзаглавие и още по-малък текст ще използваме H2 и H3. По средата на тези тагове слагаме текста. Тези тагове направете заглавие за вашата страница и няколко подзаглавия, за които ще говорите на началната страница, и описания с параграфи. Може също да добавите и линк, например за социална мрежа, с A тагът ето така. В href параметъра слагате линк и тук какво се показва на страницата. Щом имаме категории, да направим всичко по-подред, ще ги сложим в div тагове. Div таговете позволяват да групираме друг код и ще ни позволи по-нататък да местим определени категории, да им даваме различни име и така нататък. Сложете кода за заглавието в един div и всички категории в други. Кодът трябва да изглежда подобно на това. Тествайте дали страницата работи.
работи, проверете дали сте затворили всички тагове, които имат затворени. За да видим къде са дифовете, ще им сложим очертание. След текста div в тага ще сложим style и две двойни кавички, което ще даде CSS код на този div. В следващия епизод ще използваме CSS повече. Сега трябва да знаете, че той придава дизайн на веб страница. В style параметъра ще напишем border style solid. Има и други типове очертания. Ето ги и тях. Копирайте този style параметър и за другите дифове. Веб страницата ви би трябвало да изглежда така. И готово! Направихме проста HTML веб страница портфолио. Ако видеото ви беше полезно и интересно, абонирайте се за канала. Следващото приключение в програмирането.